исполнили критерии, редно да влязат в шенгенското пространство. Трябва още веднъж всички да си поставим този въпрос. Съвета, в парламента и в комисията. Шенген не е само въпрос на свободно движение на хора, но и на контрол на външните граници. И на това трябва да ги направим по-сигурни. Заради нуждата от повече сигурност трябва да обсъдим с България и Румъния техния капацитет на защита. Атентатор криминал. O revistă ca țintă a unui atac terorist. Motivul se știe și nu e prima publicație. Reși de produse poetatnătul izgrajdane la gradată cu iuznă pe graniță cătu miarcă să știe reacționul natis. До 3 януари МВР трябва да подготви заданието за проектиране на съоръжението, да определи приоритетни за участъци на оградата и сроковете за построяването.